Благодаря. Страхотно. И дано да не се притеснявам. Притеснявам за биби ваша мама. Аз не се ли сливам с картината, с дивана, с всичко? Защото съм започвала няколко пъти от нулата и мисля, че съм... Калила си. Много съм се калила. Проба греш. То е лошо да се говори за пари. Нали? Ти си материален. Не може да... Да. Това си е много българско. Да, наистина, да. Не зная дали в други страни го има. Интересчика сега ще говори за пари, защото иска да изкара много пари. Ай, сега тя иска да ни вземе парите. Ще ни гледат и ще кажат, сега Пепи Лошата е там и се показва, защото те така ми казват Пепи Лошата, която ги натискам. Натискам ги, дисциплината. Дисциплината е много важна и без нея нямаше да сте един ден, до тук. Обаче благодарим на строгите учители, нали, които сме имали, нали, когато се върнем, или пък на строгите родители, за това, което сме. Така. Материала като цяло е много концентриран, без излишна теория, без излишни чертежи и без излишни номера. Всичко е много лесно структурирано и с 5 стъпки да откриват къде да влязат в сделка, къде да излязат и как да си приберат парите. И ако загубят, да загубят по-малко, и ако спечелят, да печелят колкото се може повече пари. Нашите ученици са хора, които никога не са, дори не са чували за трейдинг. Просто на тях им е харесало идеята или това какво аз правя и искат да правят същото. Това нещо съществува в България, просто не е толкова разпространено, то съществува в света. Да, купуваш, продаваш. Лъж, вериш на турски. Да, но това много хора си мислят, че е като хазарта, но не е хазарт, защото си е наука и реално имаме патрони, имаме модели, които се повтарят и гледам. Мечтата на всеки човек, но едва ли изглежда толкова лесно отстрани, защото... Не, е лесно. Ако беше лесно, всички щяхме да го правим. Или трябва малко да имаш наклонност към да ти харесват цифрите. Не трябва да ти харесват защото цифрите. Защото на мен не ми харесват цифрите. Не трябва да ти харесват обаче цифрите. Обаче ме влечат, нали, защото го виждам като нещо задължително да се развиваш финансовата култура. В света, в който живеем, аз трябва да знам най-малкото да го правя. Никой не е по-умен от пазара. И докато не го разберем това, ще губим пари. И аз в началото си мислех, психотрейдинг, това е за мене. Аз съм много здрава психически, аз съм по-умна от пазара, но реално не е така. И наистина, ако можем да контролираме егото си, ще печелим пари. Ти трябва да се научиш, трябва да минеш, трябва да не си алчен, трябва да победиш егото си. Трябва това, което Майя им казва. Примерно, аз ви давам краткия път, давам ви тези 5 стъпки, но не излизайте от тях. По които си минала, много важно. Да. Не е просто събрала информация. Точно. Минали, изпипани. Точно. 5 стъпки. Не излизайте от тях, независимо какво виждате на пазара, че върви нагоре или върви надолу. Тогава вече идва психиката на човека. Ти виждаш, че губиш пари. Как няма да излезеш от тия 5 стъпки? Ще си взема парите. Или пък виждаш, че отива нагоре. Как няма да се полакомя да взема още повече, защото отива нагоре? Не. Не излизаш от тези стъпки. И когато мине време, примерно мине 6 месеца, 7, 8 година и ти направиш твоите грешки, и излизаш от тези стъпки, излизаш от тази стратегия, от другата, от нещата, които сам си начукваш канчето, нали? И ставаш успешен. На някои хора им коства много малко време, защото са много дисциплинирани. Примерно, тя иска толкова пари. Еми, нали, ти като се запишеш някъде да учиш, дори в университет да отидеш или където и да си, който и курс да си, естествено, нали, тя ти дава нейните 13 години краткия път, който събраните. Като хапче да го глътиш. Точно. И ако не го върнеш по твое желание, може да си го... Също да така, чрез този курс имаме вече двама човека, които живееха в Германия и успяха да се приберат в България. Защото... Това е много важно. Точно да... така. Тук говорим реално не за пари, защото всеки иска пари, но в подсъзнанието какво означава искам пари? Искам свобода, искам свобода. Семейство, успяха, искам да пътувам. И аз съм много щастлива. За сега са двама. Това, ще станат 20-200. Защото е много... И сме само в самото... Да, а какво означава всъщност Маверик? Маверик значи бунтар. Аз цял живот съм се бунтувала срещу това да работя за някой, да работя 8 часа с 2 дена почивка. Но знае, че ако ми е трудно, значи съм на правилния път. Ако някой иска да излезе от системата, добре дошли в Маверик. Аз мисля, че
е страхотен вариант да излезем от системата. Да. Всъщност българина е един много добър представител на бунтарите. Слушайки те, си викам, че това във всеки българин го има. Бунтува се срещу системата, срещу мъжа си, срещу жена си. Срещу COVID. Срещу шефа си, срещу всичко. Само му дай нещо. Не, наобратно. Нали? По стара българска традиция се остават всякакви коментари. Супер нормално е. Но е, аз много се чудя и си говорим с Милена, нали, от моя екип, как така един човек сега, значи живеем, времето си върви, то си цъка. И не знаеш утре дали си жив или след това. Ти отделяш не знам си колко минути, понякога може би часове, да измислиш коментара. Аз съм имала коментари, които не са били в минути. Пишеш негативно, негативно, без никакъв въпрос или нещо, критика, градивна. Да си го излееш така там и си загубил времето си от живота ти, нерви и ти седи гадна топка. И защо си мислиш, че този, който е отсреща винаги, ще го гледа и ще му стане гадно, нали? Защото много пъти, нали, с времето се каляваме и ги минаваме. Има някои, които ни жегват, но това е, защото в момента сме в някакво по-ниско състояние. Когато застанах, бях напълно приела, че много хора ще ме критикуват. Имах различна прическа, бях обръсната от двете страни. И това още повече, бях сигурна, че ще засили негативните коментари, но въпреки всичко, знаех какви са знанията ми и какво мога да дам на света и затова реших да го направя въпреки всичко. Реално в началото имаше много негативни коментари, всякакви, но аз, както ти казах, бях готова и наистина хейтерите са хора, които аз наистина обичам, защото те ме карат да бълвам още видеа и още видеа. Благодарим ви. Да, много ви благодарим и много ви обичаме вас, хейтерите. Аз винаги съм го казвала. Но хубаво е да има дебат, различни мнения. Така просто с едно уважение би било малко по-добре. Но... Да, но по принцип имаме нужда от хейтери, психически сме подготвени. Затова много малко коментари са ме жегвали реално и бях готова. Той, защото си била в някакво състояние, най-вероятно. Не. Ти следваш някой доброволно. Гледаш му видеото до край доброволно. Да. Пишеш, губейки от времето си. Да. И малко, нали, ако не ти Майя харесва, винаги е казвала, почти във всяко видео казва, моя канал не е за всеки. Да, с две думи, какви са ви? Ами то не искам да излиза като някаква, нали, хвалба, защото защо то не е за хвалба, ето, то е... Пак българското мислене. Защо да не се хвалиш с това са постижения за толкова малко време, около 6 години? Реално, наистина, да, съм от 6 години тук и са много, много продуктивни тези 6 години. Какви са другите неща, освен академията защото, за трейдинг? Да, започнахме, първия ни бизнес беше бизнес. Ние бяхме, нямахме 2 лева да се прекръстим, както казва българин. 2 евро. Тук 2 евро, да. 1 евро. И когато тя прави клипчета как да започнеш с бизнес от нулата, нали? Почти всичко, което сме започнали, е било от нулата, да. Почитам да не има, примерно, да речеме 4 управителки на едно място, но да ми е сигурно и спокойно, че това място ще върви. Предпочитам да наема повече, примерно, доставчици на тая напитка, повече екип, който да разнася, за да ми е спокойно. Тоест, така, не, че... това, нали, да с минимални средства не е много добре за бизнеса. В началото да си по-малки заплати да даваш, ако имаш, нали, служители. По-добре обратното. Трябва да ги стимулираш. Дай повече, за да си по-спокоен и да си спечелиш време за други неща, реално. И дори да загубим пари понякога, абсолютно го приемаме като част от играта, част от бизнеса, защото клиента трябва да е доволен. Много е хубаво да хубаво правиш е да нещо да помагаме. И парите, които печелиш, реално да има полза за всички по веригата. Това е win-win, даже тройна печалба. И много ви благодаря за това интервю. Пожелавам много успехи. Ще оставим отдолу всякакви линкове. И продължавайте в същия дух. Благодарим.